Така ли? Може да отидеш в водата и да умреш. Какво? Къде отиваш сега? Какви Diamonds, бе? Та е ли? Къде са те? Никола, идваш ли? Внимателно. Е много опасно. Някой ги взе. Кое, бе? Diamonds. Какви Diamonds, бе? Ти имаш ли Diamonds ли там? Не, някой ги взе. Къде? Някой ги взе. Някой ги взе. Там бяха, те ли? Да. Как изглеждаха? Shiny. Какви? Shiny. Черни? Shiny. Какво значи ти? Лъскави. Лъскави. Какви? Лъскави. Лъскави. Добре. Те бяха много красиви. Много. Сега някой ги. Какво? Някой ги взе. Бяха. Те не бяха там. Те бяха там. Ме къде бяха? Добре. Не знам дали може да отидем горе. Не. Но може. Оттам може да може. Оттам. Да, там. Там, да. Я да пробваме? Хайде. Какво направи? Удари се. Що? Тук. Виж. Голяма работа. Ай си мъж. Не може. Излязаха. Тихо. Тя майка на тя. Бързо скри се. Да не види майка ти. Скри се. Чакай да види. Стой. Давай. Тихо. Давай. Изненадахме ли те? Криси? Айде, Никол плаче. Какво стана? Какво намери? Каква риба? Айде, качвай се. Защо? Кристияна, внимавай да не паднеш. Айде, качете се двамата от тук.